Не ще играем. Вие сте с мен, Пламен, и днес ще играем Двойно трайно оцеляване. Двойно оцеляване ще продължаваме, но братовчет, толкова искаш ли да играеш с нас и заради това. Хайде. Обърни се, бе. Георги, видях къщата. Обърни се, ето ме и Толкова мен. къти сме го направили. Я ме виж, дали Дай съм. ми си нещата. Броните. И беги да си вземем по-хубавата броня, синята. Тя си имам синя броня. Къде съм? Диамантена броня. Идвай с мен, но. Бе, 3. Бе. Диамантената броня. Фанах си. Пам. Чакай, ти оправим покрива. Виж. Дай на брат ми една броня. Тук има брони, ето ги е. Да дойде да бъде. Да, кой е толкова? Къде? Георги, къде си? Георги, къде пипаш? Георги, спори там. На вратата. Георги, Георги, не ги бий! Я съм се катила. Слизай от коня. Слизай, бе! А чувай ни! Тискай 3 пъти в средата. Абе, Георги, не се кача върху конец, слизай, бе! Абе, Георги, какво правиш, Георги? Кой ти е казал? Георги, тук да знаеш, че скачаш. Обърках ти. Георги, сега ще кажем кой кон е твой. Това е кон е то бели. Няма да оправим на още легла. Его е. Къде? Его е. Носи. Он е в средата. Той е. Лате да Моя кон е то черния с бело и другия черния с бело. моя. Това е кафяво с бело. Айде да изкараме си Ето той е твоя, Пламчо. Къде съм пред него? Ето той е, виж. Аха, Тето. да, разбрах. Кафяво с бело си. Абе, слиза от коня! Той е негов. Знам, че е него, да слиза, така се убие. Като излизаме, да ходиме. Да, отиваме на другата страна. Отиваме на друга ден неща. Ама аз искам с коня ми да излезне. Не, Ело си при броня, Георги. имаш броня, Георги, ела. Вътре. Ела тук вътре. Айде, ела, Георги. Качи ти кони. Ще убием Слизай Георги. кони, Георги. Ела, Георги, тук. Георги. Чакай. Айде. Опа. Без да искам да запоя вратата. Къде е та броня? Мене ли удари, бе? Да, без да искам. И аз те ударя. Как уже? Бронята тук, бе. Тук е. Чакай да хвърлим това. Виж колко брони има, аз си взимам. Майте се, бе. Има и хляб, има и паста, такова. Дърво нямаш ли, бе? Дърво има. Къде? Сеш си нещата. Какво дърво? За какво ти е това дърво? Трябва ми. За какво? Кажи. Трябва ми. За какво? За пръчки? Да. Пръчки Сложи си имам. броня. Къде си? Ето ги е 6 пръчки имам тук. И в... Ето той имам Къде ми 48. е? Тук имам 48. Къде гледаш тия пръчки, бе, Генчо? Абе, много са тъп. Сега ще ти покажем. Мисля. Опа се включи. Видели ги? Ага. Ето и в други има 6. Извиня, Георги. Я си му. Виж какво правим, ето. Направих си. Дай от меч. Има за още един. Той е за мен. Кой му там? Георги, избери си друга по-силна броня. Има още една така златна. Бе, за какво му удари? Къде е та броня? Тука. Тука, Георги, злато, айрона. Аз па... Диаманта. Къде? Диамантите, Георги, тука, къде съм аз? Отгоре. Ето бе, аз съм си взел. Чакай да слезем. А я виж, аз имам, виж какво имам пас. Дай на брат ми един меч. Аз имам само един. Аз имам. Пазете се. Ти ма ходиме некъде. Ама дайте ми те. Я не може. На брат ми е труп. Кажи на татия ти даде другото. Слагай тук всичко и ти ми взимай таблета и играят моя таблет, Георги. Че толкова, виж, че са бъркали контролните, бе. Дако. Ама ще е трудно. Не ми е трудно.
Ще отиваме ли за лов за риба? То не иска! Имаме ли тако? Айде да легаме. Няма легло за то. Да, вярно. Отиваме да убиваме, давайте. Отиваме да убиваме. Меч. Ти по-напред. Фраза. Тази. Кирка. Това. Вътре. Аз сами. Само това ли? Поне да ти е защитен. Ще ни трябва овца, брат. Къде ти взема овца? Отиваме да ловим. Отиваме, тигър, стой тук вътре. Да, бе. Георги, на тебе са ти сбъркани контролите, ще умреш. Сбърканите са контролите, ще умреш. Опа, аз не съм включил зомбитата. Чакай, сега ще ги включа. Не ги включи. Добре, ще ги включим после. Къде съм влезна? Къде са овците, бе? Чай си усилим светлината, аз нищо не виждам. И аз. Как да се Налей да гледаш. Твоите е до край. Али, не мога да намерим. Сигурно, защото нямаме такова. Къде си? Кой е този? Елате, айде. Да не се отдалечаваме много. Виж това какво е. Къбълстон. Хайде да си изкараме конете, Не изкарай никакви коне. За какво? Намерих една овца. Защото не трябва. Остави ги конете.